Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви показвам как да си направите смути от кайфи, съдържан от праскова и морков. Първо взема моркова и накратко взема плодовете. След това ги мием на чесмата. Взимаме белачката и обелваме моркова. Ще се върна когато го обеля. Така хора, обелих го и го чупих на две, да не взема много място. След това забравих да ви кажа, че ако сте малки или не знаете как да белите и да резете, по-добре да сте възрастен. Слагаме ги вътре. Измили сме плода и търсим нож. Ако сте малки, не забравяйте, викнете възрастен. Или сестра, кака да ви, ако са големи. Махаме косилката, за да може да се смели. И аз така, може да е малко по-малка и няма как да го мусна. И затова ще го среда на две. Сега и другото парче да срезам. Опа. Хубаво мери се на плодове. Така, както вие, ако искате, вие, като си го правите това смути, може да си сложите мляко. Само че аз си го направя сега с вода. Само ще отида да налея и се връщам. Налях и сега ще го брендирам. Ще ви пусна, когато съм готов. Така хора, направих го. Само че един ми морков заседна. Но къде е? Няма значение. Добре. Чао! И не забравяйте да се абонирате за канала за